Ако все още не сте разбрали, правя раздаване на няколко игри. Една от които е Need for Speed Payback или играта, която играем днес. Единствените неща, които трябва да направите, за да се запишете за това раздаване, са да харесате този клип и да следвате изискванията на вашите екрани. Толкова лесно, а? И най-якото е, че вие и вашите приятели може да спечелите някои брутални игри напълно безплатно. Но без повече задържане, нека се впуснем в днешния епизод, защото ни очакват някои брутални състезания, батка! Freaking fast, mec! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Точно така отново сме тук и както можете да видите, днес сме с първата ни избрана кола в играта, именно този Buick GNX. И днес ще се състезаваме с него. Ако следите поредицата, знаете, че имаме две коли за рейс класа в тази игра. И те са този Buick и Golf-ът, който направихме по предният епизод. Но днес реших да разнообразя малко и да поиграем с именно е в тази кола, защото тя има някои доста яки опции за подобрения по нея, но за да отключим част от тях се намирам е тук на това място и ако си отворя карта всъщност може да видя къде се намираме, е тук на Пичковци, в ето тази планинска и гориста местност и това е защото искам да си купя втори гараж. Точно така, чехте направо, но ще си купувам втори гараж. Ние нямаме коли, но ще си купя втори гараж. Това е защото по този начин ще отключим някои доста интересни опции за тунинг по нашите коли. И нека ви къде се намира този гараж. Аха, ето го тук, добре. Та, не би трябвало да е чак толкова далеч. Мисля, че е някъде, ето там отсреща до водонапорната кула. Тук откиваме знаци, стават лудници. Няма и 5 минути от как сме дошли в този град. И виждате, вече трошим неща. Но така, трябва да бъде. И освен това, тук имаме бензиностанция наблизо, която ще ни трябва с такива грамадански кули. Всъщност този Buick не е чак толкова голям, колкото го мислех. Доста компактна кола е. Чакай малко, това не е нашия гараж. Това място изглежда много яко, между другото. Ха-ха-ха, тук някой е въртял гуми. Това супер много ме прилича на гаражът на Хуниган. Оу, чакай малко. Уоу, това цялото нещо ли е за нас? Холи крап, и само 22 000 за този гараж. Оу, бой. Да. Тук ще си купихме гараж. Да, вече си отключихме задните калници и мисля, че ще може да направим някакви доста брутални лудници с всичките си коли. Далеко влезем и да видим дали той се различава по нещо от другият гараж, който беше на летището. О, сякаш да. Сякаш... Не. Не, стига да е, игра. Очаквах да е малко по-различен, но към момента... Не мисля, че има каквито и да е разлики. Но както и да е, поне отключихме няколко опции за визуални подобрения по нашите коли. Струваше ни 22 000, но все пак тези пари щяхме да ги дадем рано или късно. Та предния път тунинговахме голфа и всъщност вече имаме всички калници по него, така че може да тунинговаме още някои неща по голфа, но това ще стане в някой друг епизод най-вероятно. Или всъщност може и да сменим колата посред на този епизод. Гледайте и ще разберете. Но, нека започнем с визуалните подобрения по нашия Buick. Ще започнем от предните калници, които се намирате ето тук. И да ви какво имаме. Тук имаме някакви по-прибрани калници. Та в обръчната ни опция всъщност е този тунинг кит на Ghost, който виждате в момента е монтиран на колата. Тези квадратните калници изглеждат брутално. Но, нека ви какво друго има. Та тук имаме друга част, която също е на разработчиците на играта The Alchemist. Тук имаме част на Buick, т.е. фабричните ни калници. Тук имаме още една част. Това между другото изглежда яко, тези отрязаните калници. Та тези вентилации зад гумите и понякога се срещат и над самите гуми са там, за да изкарат въздухът с високо налягане, за да не ни прави проблеми и да не ни вдига колата. Та тук имаме малко по-широки калници от фабричните сякаш. А, не, просто маха тази вентилация, окей. Та за момента няма нищо, кой знае какво. И тук имаме просто един пластмасов оверфендър, който между другото не изглежда зле. Интересно ми е как ще изглежда тази кола с подобен тип части. Та този последния калник единствено изглежда интересно. Нека видим какви сайдскъртове имаме тук. О, имаме интересен сайдскърт, който мисля да сложа още от сега. И сега да видим задните калници. Част, която до сега нямахме. Та тук имаме някакъв калник, който е стрикнат от сайдскъртовете ни. Окей, брат! Махаме ги веднага. Нека видим какъв е той. А, това е пластмасовият оверфендър. Та нека видим как изглежда тази кола с тези пластмасовите оверфендъри. Не е много добре. Определено не изглежда много добре. Мисля да запазя фабричните квадратни калници за сега. Не са точно квадратни, но... Квадратни са. Но също така имаме други части по тази кола, които може да променим. Това са предната решетка. Тук имаме един избор.
Това изглежда яко, въпреки че доста затруднява самото въздушно течение към радиаторите, но изглежда яко и знаете ли какво? Нека го сложим на нашата кола, нека бъдем малко по-различни. Това изглежда всъщност доста яко. Та нямаме опция за фаровете за сега. Оп, къде сте фарове? Та трябва да направим кола от дерелик части, за да може да отключим тази опция, което спокойно ще стане скоро. Все повече и повече се доближава на този момент. И тук естествено имаме предни брони, имаме един избор, който всъщност е фабричната броня от Buick, но смятам да запазя тази част. Изглежда яко с затъмнените мигачи и боядисената лайсна. Но тук имаме и сплитарионета, нека никакви сплитери имаме тук. Майка, имаме нещо интересно. Имаме пластмасов сплитер, който между другото не изглежда зле. Харесваме този дъкт, който е вдясно, но ако беше от карбон нещо, ще да изглежда много по-яко. Както и да е, мислите запазя фабричната опция сякаш. Запазим ли фабричната опция? Нека никак изглежда пластмасови. Та, мисля да сложа ето тази опция и знам, изглежда малко странно, трябва да го комбинираме с пластмасовите фендери, но това не маха сайдскърта и това не ми хареса, защото искам да имаме сайдскърт, сайд. И нека видим какви джанти имаме тук. Сериозно, трябва да трейднем 5 спид карти, за да си отключим скапаните джанти. Игра, разочароваш ме от време на време. Имаме и опция за огледала, нека видим какво имаме тук. Имаме такива огледала, такива, които биват изнесени на предните калници. Това ми харесва, само че не ми мисля, че отиват на такъв американски мускул, въпреки че това не е точно американски мускул. Мисля, че тази кола даже беше с V6 двигател, което изобщо не прави мускулеста. Но тук се намерих едни яки огледала на Ghost, нека ги сложим. Честно казвам, те изглеждат малко крап, когато се вгледам в тях. Да, нека си върнем фабричните огледала. Харесват ми повече. Ето, това между другото е причината да нямам пари в играта или ако имам те да свърша толкова бързо, защото си купвам части, които просто не свалям на колите си. Но по задницата мисля, че всичко ни е заключено за сега, да. Но трябва да имам 314 км в час да отключим мауспуха. Чакай малко, този кашон изобщо ще издържи ли въздушното налегане при 314 км в час? Съмнявам се, честно казано. Но пък ще се отключим някакия мауспуха. Така че, risk it for a biscuit. Трябва да издрифтим 3 дрифт зони с една звезда. Трябва да вземем 3 дрифт зони с една звезда, за да отключим задния дифузиор. Окей. И какво трябва да направим, за да отключим пейките? Да караме 282 км в час за 3 секунди. Окей, ще го направим. Няма проблеми, игра. Ще ги направим тези неща рано или късно. Но този Buick в момента изглежда окей. Единственото нещо, което му липсва според мен е як дизайн. Това нека видим какво имаме е тук в комьюнити шопа, майка. И сега, дойде моментът на истината. Дизайните, на които се спрях. Един от тях е този Speed Hunter с дизайн с сивият камуфлаж, който използвахме и на нашото голфче. И знам, това е втората състезателна кола с подобен дизайн. Това е една от причините, която ме спира да го използвам сега. Но, другите дизайни са този дизайн на Falcon. Между другото, щом тук пише V8 Insight, значи това е V8 моторът, най-вероятно. Не звучи много като V8, но може и да е V8 моторът. Тук също така имаме шарения дизайн, на който аз съм изключително голям привърженик. И супер много се колебая дали да не го приложа точно сега. И може би, когато се отвратя най-после от него, ще приложа този камуфлажния дизайн. Та, имат огромна разлика двата дизайна. И тук има нещо по средата. Та тук имаме камуфлаж с златна боя, което честно казано ми е прекалено шарено и не мисля, че си отида точно на тази кола. Искам да ми кажете долу в коментарите, кой дизайн предпочитате лично вие. Окей, просто няма как. Спряхме се на този дизайн. Смятам, че изглежда фантастично. Направих някои малки доработки, както може да видите. Имаме стикер на Speed Hunters на предното стъкло. Колата изглежда перфектно. Само и липсват едни малко по-различни джанти, които вече се сещам какви ще бъдат. И може би малко по-различен спойлер. Но въпреки това, колата ми харесва адски много по начина, по който изглежда в момента. Смятам, че изобщо не сбъркахме, като избрахме този шарения дизайн. И стига сме стояли в този гараж, нека излезем навън и да покараме малко това чудовище. Имаме състезания, които трябва да мачкаме и между другото виждате един от основните бъгове на играта, колко бавно зареждат самите текстури. Какво става тук, майка? Имаме една ограда, която едва сега започна да зарежда. Оу, бой! Да, тази игра е доста бъгава, но вижте колко красиво изглежда тази кола. Леле, мале, леле, леле, мале, мале, леле, мале, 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 леле, леле.
Просто тизи адски красива и ръбеста. What? Freaking fast, mate! Да, дами и господа, тук ще забелязах нещо изключително интересно в този район. Ако цъкна картата, може да видим, че тук до бензиностанцията има нещо ново. Именно Speed Cross Dealership, така че нека отидем там и да видим какво ново има. За тези от вас, които не знаят, говори за това по предният епизод, играта получи един апдейт и добавиха Speed Cross, всъщност не знам дали се говори точно DLC, но добавиха няколко нови коли, нови състезания, нов клас изобщо. И тук този dealership е само единствено за този клас. Това, нека влезем вътре и да видим какво има тук. Та, имаме... О, леле, мале, какво е това Infiniti Q60S? Това нещо изглежда брутално с този бодикит, който е на него. Та явно тези коли идват тунинговане, защото виждаме има някакъв дизайн, имаме някакъв бодикит и колата изглежда перфектно. Та тук имаме този John Cooper Works Countryman, който изглежда невероятно. Мале, вижте този бодикит, защото това изглежда като рали кола. И доколкото знам всъщност този геймот е нещо като рали състезания, само че не точно нещо като. Както и да е, колите изглеждат брутално. Тук имаме и Focus RS, който дали има бодикит? Не. Тези коли явно тук са фабрични. Имаме 350Z. Не знам дали тези коли имат някакви ексклюзивни опции за подобрения по тях, но сме на път да разберем защо, когато приключим с тази част от играта, която мисля, че се води Desert Winds нещо, и ще отключим част от тези новите мисии. И ще бъде лудница, ще изпълняваме Speed Cross мисийки. Но при това имаме други важни неща, с които трябва да се захварим, като например, ето това състезание, което се намира ето тук. Понеже това се намира така доста далеч, трябва да минем през половината мап, ще ударя един fast travel. И ето ни тук при ето този dealership off-road, щонговиците, които между другото трябва да разгледаме някой път. Може би дори ще си закупим някоя нова кола, тъй като в момента имаме доста пари. Въпреки че си купихме гараж, пак оставаме с така доста пари, които трябва да похарчим. И след тези състезания, мисля, че ще стигнем някъде до 150-200к. Така че може да си купим нещо малко по-екзотично. Абе, нямаме си чеш предимство е. Ей, изр... тази твоята тройка, гадна, смотана, сива BMW тройка, изрод нещастен, как ме засече и ме удари, сега ме укриви калника. Всъщност не. Няма нито една дърската, така че спокойно. Ай, продължай сам. Да поднесеш и да удариш някой бордюр, изрод нещастен. Но нека започнем с ето това състезание, което се казва Noche de Muertos. Ей, карахо! Тук ще има лудници. Да финишираме в рамките на 2 минути и 20 секунди. Това изглежда лесно. Нека го приемем. Това не изглежда никак трудно сякаш. Ето я тая лека трина. О, тук между другото имаме още един Buick GNX, който чакай малко. Това стъклен спойлер ли? Майко мило, това изглежда брутално, искам го на моята кола. Това изглежда next level. Та тук имаме Fox Body Mustang, това мисля, че е Challenger, да, Challenger, имаме Camaro, Volvo, Amazon и колата, която е напред, мисля, че е Nissan 2000 GTR. Да, на такова ми прилича отдалеч. Обаче сега ще го изпреварваме така от ясно силно положение. Ех, майко, този Buick върви супер много между другото сравнение с останалите коли. Нямам идея с какви мотори са тея, но ги изпреварахме сякаш с прели общо взето. Ще направим един елегантен дрифтинон и така. И тези състезания се борят през нощта. Така не през нощта, но... по-тъмно, което супер много ме кефи. В интересна истината. Да, имаме това, брат! Няма да изгубим първото състезание срещу тези. Така не първото, но... Първото от по-новите. Фу, остава тука! Полиция! Леле, мале, леле, леле, леле. Никой не каза, че ще има полиция тук. Тук се случват лудници. Моля? Е, те не изпревариха, сякаш сме спрели и тук още от този полицай бутна поршака. Леле, леле, видяхте ли какво се случи? Той буквално го уби. Мисъл, стана щоинг. Как го избута в пропаста. Вау. Ето за това не се закачате с полицията. Щото става да бъде смърт. Става graveyard shift, буквално. Та тези са доста назад в интересна истината. Остават ни 37 секунди и близо 1 км. Мисля, че ще се справим. Мисля, че ще си изпълним сайт бета. На първо място сме сега. Другите са километри назад. Просто не трябва да се прецакваме, не трябва да правим някакви
глупости. Даже ще се постарява да не дрифтя през този завой, защото не мисля, че има нужда. Но... Ех, какво правиш, бе? Карай ми крупус! Стана 10 секунди, леле, помисли, че ще загубим това състезание. Ех, майко, отново победихме Лекатрина. Правихме ги на пастетец, тези господа и не чех толкова господа. Стана жлюб. Та, колко събрахме? Отново към 20к. Да, точно 20к. Супер! Та отново сме на 100 000 долара, които между другото трябва да използваме за нещо. Скрапапа! Нова мисия! Окей, да отключихме средната мисия. И сега мисля, че е време да се запътим към следващата мисия. Която се пада е тук надоле. Приятна изненада, а? Not many people can get under her skin like you did. What did you do, Miho? She thinks Miho? She can rig races in Fortune Valley. I unrigged one for her. Да, много изнервихме тая, направо и влязохме под кожата. Но сега мисля, че е време да отидем на следващото състезание с това сега. Нека ударим малко енчелада и така, с силно положение. Мачкай тази турбина, която в момента не съществува. И да мачкаме още състезание, предлагам аз. Наредим да фулем падата се тук през тунела, защото просто трябва. Когато сме в тунел, даваме да фулем падата се всеки път. Но ето ни тук, при следващото състезание, нека цъкнем старт и да мачкаме. Да правим на пюре. Трябва да издрифтим 1000 метра и да спечелим състезанието. Добре, това не мисля, че е чак толкова трудно между другото. Поредно състезание, тази отново се съмнява в нас. Мисля, че ще размажем всичко. Но това какво е? Това не трябва ли да е Ford Model A? Първият Ford с серийно произвеждан Велсмак. Между другото, развива някъде до 4 или 3500 оборота, нещо от сорта. Има дизели, атмосферни дизели, които развиват повече обороти. Но все пак този Велсмак е с плоски глави, така че не може да очакваме нещо, кой знае какво от него. Това са бруталните завои. Мисля, че тук ще издрифтим този дрифт гол за нула време. Да, остават ни само 700 метра. Мисля, че ще го размажем този дрифт гол. И това нещо се дрифти доста лесно, между другото, както е настроено така. Признавам, ръчната спирачка е малко по-твърда, отколкото ми се... Кър е по-силна, отколкото ми се искаше. Къде отирахме? Падахме в дерето. Ле. Какво се случи тук и що? Добре. Та, ето за това... Не дрифтите. По този начин. На необезопасени места. Майка. Може да минем през бензиностанцията и тук да направим едно шорт катерионе. Но пък, иначе няма да вземем този приятен дрифт. Тук имаме още един такъв яг завой. И тези започват да ни настигат. Остава мисля, че е време да... ускорим малко темпото. Предполагам ще има още завои за дрифтени мани. Окей, ето тук искам сега да се взема самия гол. Оп. Взехме гола, сега е време да дадем цялата енчелада и така. Да фуем падата на нашето бойче и да спечелим това състезание. Това нещо като хи-си-си-тентанцион, само че тентанцание. И имаме някакви други шорткати между другото. Искам да... започна да изучавам самите шорткати в тази игра. В момента при по-бавни състезания. Това беше много як скок между другото. Представете ли се, ако се движехме доста по-бързо там, какво ще има? Щяхме да вдигнем и четирите гуми от земята. Всъщност ние ги вдигнахме, но доста повече. Да влизаме тук в нашето граче. И ни остават само 500 метра. В момента сме на път да финишираме на първо място. Взехме си дрифт гола. Всичко е перфектно. Тази кола между другото... Тази втора серия имаше много як цвят. Подобен на нашия. На предницата, разбира се. Да. Бихме нашия чалендж. Станахме лудници. Издрифтихме 1000 метра. О, даже 1300 метра. Ех, майко. Искам бонус. 300 метра отгоре. Това е супер найс. В момента имаме 134 000 долара, нека си изтеглям един спид карт, примерно е този в дясно този път. И имаме турбо!
Леле, вижте с колко много неща. Апгрейдвани спирачките, апгрейдвани нитрото и ускорението. Това е супер между другото. И имаме втора карта със същия знак и цвят, което значи, че при третата, която мисля сега да си закупя, ако наблизо има Tune-up Shop, не е много наблизо Tune-up Shop, по-близо е състезанието. Може би следствие още. Аха. Та, последващото състезание ще се състезаваме с ето тази. Сори, пиче, сори, че те карам да ме чакаш. О, това беше единичка всъщност. Това беше първа серия. Но има доста подобен цвят на нашия, не мислите ли? Та трябва да победим само още едно състезание и ще има лудници. И след него мисля да отида и да апгрейдна колата, да купим още една част с абсолютно същия цвят и знак. Чакай малко, навигация, защо? Окей, там просто ще караме в насрещната. Добре, навигацията иска да спазваме законите в играта. Но в Need for Speed и GTA червени светофари и забранени знаци не се спазват, ами се къртят. И е, тук ще дадем една така остро дрифтериони. Оп! На кого му трябва камера? Довиждане! Откинахме със силно положение и вижте колко красива е тази част на мапа просто. Ще е супер яко, ако в някои DLC добавят заснежен район на този мап. Как направиха в Forza Horizon 3. И между другото, ако искате да играем именно тази игра, Forza Horizon 3, искам да ми пишете долу един коментар. Мачките с коментари, знаете какво става, мачките лайк бутона и се абонирайте, ако все още не сте го направили. Супер много ми помагате, когато направите тези неща. Ето ни тук, при следващото състезание, Braxton Blowout, да бъде Blowout, този за малко да го отнесем с G35-цата. Така! Трябва да... А? Трябва да задържим позицията за една минута или просто да задържим позицията... Да, сигурно за една минута, не за един метър. По принцип съм свикнал да се кръщават минутите с мин, но и така става предполагам. Та, ето тук също имам Ford Model A. Тук имаме още един Buick. Имаме Camaro-та, имаме едно Volvo Amazon. За малко да се откинем в онзи дървения стълб. Тук между другото, когато имаме много партикали, когато всички дигат прах и така нататък, усещам как кадрите ми започват да падат. Играта все още не мисля, че е напълно оптимизирана, но пък изглежда толкова добре. И не се представя чак толкова зле, ако трябва да бъда честен. Та, ето ни тук на подобен път. Това трябва да са някакви Canyon Штоинговици в играта, предполагам. Та остават не само 38 секунди, през които трябва да си задържим първото място. Майко мила, откинаме знаците, откинаме кошчета там пред този магазин. Добре, че никой не ни изпревари. Добре, че оставихме конкуренцията назад във времето. И допълнителните челяди ще ни се отразят доста добре. Също така нещо друго, което смятам, че ще е супер яко, е ако може да видим статистиките на нашите опоненти. Колко коне имат те, колко тежат така нататък техните коли. Това смятам, че ще бъде супер яко. Оп! Имаме едно място за приятен дрифтерион. Взехме си achievement-а, което е яко. Получаваме бонус и да финишираме първи. И между другото тази кола, не мислите ли, че трябва да измислим някакво име? Аз си мисля за нещо като някаква порода папагал. Искам да предложите нещо долу в коментарите. Та първото ни състезание, което беше долу, близо до хангара, не ми хареса чак толкова много, но това тук е съвсем различно. Откинал ме мантинелата, какво се случи тук? 300 метра до финиша. Следващия чекпоинт мисля, че е финиша. О, да. Ето и тук, взехме си ачивмента. Брат! За малко да се блъснем със слонзи. Не му откритим цялата преница. 20 000 отгоре, бум! Вече имаме 150 000 долара. Трябва да измислим какво ще правим с тези пари. Мисля сега да си фули апгрейден тази кола. Въпреки че не знам дали това ще е много мъдро. Но нека използваме с тази карта по средата. Имаме 4-ти левел ауспух, който ни дига ускорението и максималната скорост. Нека сложим тази част и отключихме последно състезание. Ще получим още един дреликт. Явно когато бием всеки един такъв бос, той ни дава дреликтовица.
Лектовица. Ще пръдна. Ето ни тук до Tune-up Shop-а. Нека се апгрейдам нашата кола колкото можем. И да смачкаме таз ля Катрина. О, вече имаме левел 6 и турбо. Но не ни подобря статистиките. Чах толкова някой други ги намалява като нитрото и така нататък. Затова не мисля да го използвам още от сега. Но нека видим какво трябва да апгрейднем. Скорост на кутия. В момента е фабричната и може да си апгрейднем главата. Та, скорост на кутия имаме 5 левел. Скорост на кутия. Да, ни 26 коня скорост на кутия, забележете. Друг път. Обаче ще я сложим, защото тези коне ни трябват. Искам колата да е малко по-пъргава. И другото, което ни остана, беше главата, нали? Не мисля, че имаме опция за глава в момента. О, да, определено нямаме опция за глава. Добре, това е странно, между другото. Имаме ли някакви екстра части? Не, нямаме екстра части. Окей, та нямаме глава. Ще останем без глава. Но пък от друга гледна точка ще изчакаме за хубава глава, която да е същия цвят, за да получим бонус. И мисля, че е време да се изправим срещу ля Катрина и да дава този Делерик майка. Между другото, предният епизод ви зададох един въпрос. Как искате да търсим делериктовете в тази игра? Точно половината от вас казаха, че искат да гледат стримове, а другата половина клипове. Затова мисля да направя следното. Ще стримвам в YouTube и след като стрима приключи, ще бъде качен. Смятам, че това е добър компромисен вариант. По този начин тези от вас, които не могат да гледат стримовете, ще могат да изгледат самият клип или по-точно самият стрим после, когато приключим. Но в момента е време да се изправим срещу ля Катрина, която се е качила там горе в планината, майка. Ще има някакви лудници. О, това беше много елегантен дрифт. Не мислите ли? Това беше перфектен дрифт, е така. Колонзи знак. И в момента се качваме в планината, за да бием ля Катрина. Леле, мале, това беше сблъсък и половина. Но ето ни тук почти стигнахме до ля Катрина. Оп, какво има? Чипс! Намерихме си чипс! Да бъде чипс! Каза играта и да бъде чипс стана. Тето ни тук при последно състезание от Graveyard Shift. Нека се състезаваме срещу ля Катрина. Ля Катрина, иде на ти! Избъцам гадягата със силно положение. Ще избутаме от някой баир с... Не знам какво кара тя даже. Що не си показваш колата? Дам, че беше 240Z. Добре, кара Датсънче. Ще бъде Датсън. Вамос, вамос, вамос. Видяхте ли това? Между другото, не, защо нямаме светлина на табелата? Остава тук. Ей, карао! Кой се развикал тук? На испански. Да, между другото, наистина е бърза. Трябва да се стегне малко. Трябва да я настигна. Окей. Да бъде състезание. Пуп. О, за малко да избутам. Да, направо си я избутахме, ако питате мен. Спаси се, не една плюмка и така. О, това беше силен дрифт. Та, трябва да финишираме за колко време? Нямам идея, но да. Това време, което е в дясно, трябва да финишираме преди то да е изтекло. За да си вземем бонуса. Оп. Кой се учи тук е майки, си тея храсти, си тея мантинели. Скинаваме баварец. Да, търсим отмъщение. Търсим отмъщение от линката. Линката. Да бъде линка. Стоят дървета, брат. Точно тук ли си? Намерил да по... Седиш тези дърве. И да, какво смей? Ей, ще избутам. Изрод. О, мага, ето откъде идва името Graveyard Shift. Та за в момента се справяме доста добре тази... Доста назад имаме някаква предина. Така ще се постаря да не губя повече. Все пак имаме achievement. Та между другото, нещо върху което се замислих е, че сега бием втората лига, която по принцип трябва да бием. Следващия епизод идват новите мисии и ще бъде
портала. 22 секунди ни остават. Имаме 2, не знам колко километра. Не мисля, че ще успеем да финишираме на време. Мисля, че сме доста бавни в интерес на истината. Ако не се бяхме забавили с това дърво, може би щяхме да имаме шанс, но не. Стават ни 5 секунди. О, абсурд да финишираме. Първо ще финишираме на първо място, бе. Да. Дори в момента не виждаме на мапа. Така че смятам, че справихме доста добре. Остават ни 500 метра. Време е да размажем със силно положение. Айде! Финал на енчелада е така. Да бъде финиш. Финиширахме. 3 минути и 21 секунди. Трябваше 5 секунди по-рано да финишираме, за да вземем бонуса. Но проблеми няма. Пак ни даде някакви хубави пари. Да, $14,000. Пак са окей. Почти $160,000. Нека се надяваме да не се падне глава. И то висок левел. Не, скоростна кутия. Която между другото... не намалява спирачките и не дава 4 конски сили. Знаете ли какво? Мисля да трейдим на тази карта за един токен. Е така, да бъде токен. И победихме Лекатрина. Сега ще дадеш Делерик... Делерик майка. О, и отключихме коли. Съвсем бях забрал, че отключваме и коли, когато ги победим. Имаме Nissan Silvia Spaycar. Golf, който вече имахме, нали? Все пак имаме Golf. Имаме Raptor. Отново, който, нали? Все пак имахме Raptor. И... Чакай малко, само това ли са колите, които отключихме? Сериозно? Сериозно? Enjoy the Mustang, Morgan. Все още не мога да им разбера акцентите, но си имаме... някъде мустанговица. Добре. Да, трябва да намерим мустанга. Ето тук имаме някакви допълнителни неща. Допълнителни подсказки. О, Маркъс! Това наше е печага. Хазартният тип. Ще предприемем действия срещу хаоса Мада Трека. Добре. Трябва да се срещнем с Маркъс ето тук. Поне горе-долу имам представа къде се намира този мустанг. От снимката, която получихме ето тук горе. Оп, чакай. Така, снимката, която получихме, мустанга би трябвало да се пада някъде ето тук, в тази част на реката, нали? О, да, определено. А, не, всъщност, може би е някъде тук, защото реката прави някакъв завой, той ще трябва да стане малко така детективи. Ще имаме мустанг. И другата кола, която трябва да намерим е това Nissanче 240Z. Та, искам да ми кажете долу в коментарите какъв билд искате да направим от тези две коли. Когато ги намерим. Интересно ми е да чуя вашите предложения, защото това ще стане скоро, вече имаме две коли, които трябва да търсим. И най-вероятно, след като този епизод бъде качен, може би същия ден или следващия ден ще има стрим, зависи кога гледате, ще намерим деликтове най-после и ще ги апгрейдваме майка. Но дами и господа, това ми ще бъде всичко от днешният епизод на Need for Speed Payback. Леле, то провча покрай нас. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, смажете лайк бутона, приплеснете го със силно положение. Абонирайте се, ако все още сте го направили, цъкнете тези камбанки, мазнете. И с вас ще се на следващия епизод за още скамази. Чао, чао!